Здравейте, приятели! Днес ще играем в Clash Royale и ще съберем от квестовете Legendary King. Сейчас ще го отворим. И нека да го съберем. Така. Така. Е, ние май убихме, но... Да видим дали събрахме квеста. Е, ние събрахме квеста, ще отворим Legendary King Chest. Но първо да си отворим един Crown Chest. Така. И... Да го отваряме. Така. Взимам или барберените. Фар спиритите. И гоблин гънга. Батлрам. Хило. Екзекутора и легендарките са супер. Ще го скриншотнем и взимаме бандитката. Много як чест. И дано да ви е харесало видеото. До следващия път. Чао!